Въпроси само за най-запалените фенове на киното. Кой е филма, който всички са ти препоръчвали, но си отказал да го гледаш и в крайна сметка си е оказал топ? Star Wars, между другото, е филм, който съм го гледал в много късен етап. Не ми хареса толкова много, не ме хейтете за това, но беше хубав. Аз най-вероятно ще изям голям хейт. Титаник винаги много са ме го препоръчвали. Просто аз не обичам тези сълзливи романтики, обаче в крайна сметка го гледах и аз накрая плаках. Джак! Да. Джак! Кой е най-незабравимият филмов злодей? Това трябва да е Танос. Според мен това той се остана като най-много мимчета, не въпреки че Жокера. Открадна ми отговора. Значи Жокера и Танос. Коя сцена от филм те е карала най-много да се смееш? Ами филмите на Джим Кери са филми, които просто много са ме карали да се смея. Не знам, не мога да избера конкретен. Аз сещам за един филм Шпионинът на Мелиса Макарти. Той целият филм е брутален. Тая жена кара ни скутерчета и се прави на шпионин и влиза в супер голям екшън и стреля хора и е единственият филм, който го приемам за комедия и съм се смяла от до. Ако можеш да се пренесеш в света на който и да е бил филм, кой би бил той? Майнкрафт филма. Майнкрафт? Да. Си да видиш. И се пренесъл в света на Тенет. Не знам дали си го гледал филма. Не. Кой филм според теб заслужава Оскар, но не го е спечелил? Филмите, които съм искал да спечеля Оскар, са спечелили Властелин на пръстените, така че аз съм доволен. Напишете в коментарите и вие вашите отговори и ще ги четем с удоволствие.